Здравейте на всички, скъпи хора, скъпи приятели! Казвам се Ивайло Иванов. Както знаете, аз и моето семейство се занимаваме с това да популяризираме една идея, да разказваме на хората, че могат да живеят един живот на по-добро здраве, на финансова свобода. Ние специално сме партньори на една голяма компания, което за нас е изключителна чест и привилегия. За какво се включвам днес? Днес искам да дам качество, вярвам, че ще дам и давам качество в живота на другите. Ние специално с моята съпруга Албена Иванова сме част от един сериозен голям екип, който изградихме една мрежа от хора през годините. За това нещо искам да изподеля няколко свои мисли. Вярвам, че са полезни на много хора. Какво искам да кажа? Искам да кажа нещо, което звучи последния начин. Можем ли ние, хората, човеците, да си позволиме лукса в днешно време да не си даваме качество, да пропускаме възможности, да не се обогатяваме всеки ден? Можем ли, примерно, да си дадем едно чудесно качество, без да полагаме някакви големи усилия, да получаваме едни изключителни ползи за промяна, за развитие, за обогатяване? Ние, това, което правим в моето семейство, разпространяваме една чудесна идея. Хора получават качествена информация, ние сме преносители, ние не продаваме стоки, не продаваме услуги. Преносители сме на една чудесна, качествена информация за живот на по-добро здраве. Много хора се убеждават в истинността на това, което говориме, защото ние го преживяхме и ние говорим от първо лице единствено число. Така че когато споделяме с хора, хора ни познават, виждат, що за хора сме, що за характери сме, що за личности сме, доверяват ни се и много хора избраха да станат част от екип Ивайло и Албена. Така, това, което искам да кажа днес е следното. Личната отговорност. Изключително важно нещо. Пак ще кажа, можем ли да си позволиме, редно ли е, нормално ли е, логично ли е, връзва ли се някакси с века, в който живееме, да си позволяваме лукса, да пропускаме възможности, да позволяваме лукса покрай нас да минават невероятни предложения и възможности. Така, примерно, човек работи цял живот на наемна работа или в държавната сфера и очаква един ден да получи някаква пенсия, някакво възнаграждение, което е около 35% от осигурителния доход. Знаете ли, че това е нещо, което ти си го позволил? Ти си позволил този лукс, цял живот да работиш за някаква заплата и накрая, когато трябва да се наслаждаваш на почивка, ти се оказваш с 35% от тази заплата, с това възнаграждение. Вчера гледах едно видео, което направо ме втрещи. Един човек каза, че е бил на някакво мероприятие, където са му взели някакви пари, защото той е избрал да отиде в някаква зала, конферентна. И си казвам, този човек е отишъл и съзнателно е направил нещо, върху него не е приложено никакво насилие и става и казва в ефир, че на него са му взели някакви пари. Можете ли си представите, ние каква отговорност имаме за нашите действия? Ние имаме реална отговорност за това дали да придаваме качество или да обясняваме как някой друг нас ни е ощетил във времето, в период от време. Така че, скъпи хора, възможно е да предаваме качество на живота си. Специално се обръщам към хората, които искат да променят живота си, които искат да променят своята финансова възможност за финансова промяна. Искам да се обърна към хората, които искат да получават значително по-добри доходи. Възможно е. Свържете се с мене. Искам да ви разкажа и мога да ви разкажа и ще ви разкажа как ние го правиме, как без едни големи усилия, с едни малки усилия, ден след ден, стъпка по стъпка, как се изгражда един хубав екип, как се прави една мрежа, как човек променя живота си, битието си и колко е естествено ние споделяме, даваме качество в живота на другите и това качество се връща в нашия живот като изграждане на приятелства, като изграждане на партньорства, като част от един голям екип, който изградихме. Така че живота ни се промени и ние не говорим вече по този начин, ама някой ден ще взема една пенсия, някой ще реши колко да ми дава, някой ден някакси ще се оправим. Не можем да си позволяваме тия луксове да си оставяме живота на случайността. Не можем да си позволим тия луксове да нямаме добри доходи днес. Не можем да си позволим луксовете да не живеем в добро здраве. Просто това са неща, които хората ги толерират. И за да се стигне до момента на промяна в живота на един човек, ценното, важното е ти да намразиш сегашното състояние. Да си кажеш, аз повече това няма да го толерирам. Аз ще намеря начини. Аз ще потърся решения. Аз ще направя крачка към промяна, подобряване моя живот. Било финансово, било здравословно. Така че, скъпи хора, специално се обръщам в момента към всеки един човек. Искаш ли да промениш финансовото състояние на твоя живот? Искаш ли с едни малки усилия всеки ден, отделяйки 15-20 минути, половин час или час на ден,
ден, да промениш финансовото състояние, да заложиш едни добри очаквания за твоето бъдеще, да се изкачиш на едно ново място на разбиране за това как ти можеш да си двигателя в твоя живот, да не си позволяваш лукса някой друг да решава съдбата ти, да бъдеш наистина господар на твоя живот. Така че, скъпи хора, много е хубаво това нещо и е съвсем естествено да споделяме нещата, които ние се удоволстваме. Ние се удоволстваме в това, което правим. Доходите не се промениха, така че специално в момента говоря за доходите, за финансова свобода, за промяна в финансовото състояние в живота на човека. Ако ти смяташ, че има какво да се подобри, ако ти си човек, който търси начини, възможности, перспективи за промяна на твоето финансово състояние, свържи се с мене, с моето семейство. Аз ще ти разкажа как ние го правим, как се изгражда екип, как се създава тая мрежа, как се формира един голям екип от партньори, които работят заедно и всеки един подпомага другия, за да успява, и всеки един иска другия да успява, защото когато другите успяват, успявам аз. Когато аз успявам, другите успяват. Така че, скъпи хора, насърчавам всеки един човек, свържи се с мене, аз ще ти разкажа как ние го правим, аз ще ти разкажа как живота ти може да бъде различен, защото в крайна сметка всички ние хората търсиме и се стремиме към това да получаваме едни хубави преживявания. Всеки един човек иска да има хубави преживявания, да ходи в здраве, да пътува, да среща хора, така че аз мога да ти разкажа как това може да се случи в твоя живот, както това се случва и се случи в нашия живот от първо лице единствено число. Хубав ден от мене и успех на всеки един човек. До скоро!